Ейфа. Ма наистина изглеждаш великолепно, като принцеса си. Благодаря ти. Това не е само защото аз съм много прекрасна, заради роклята Ма и скромна на младата дизайнерка Александра Кирилова, която всъщност това е роклята от ревюто, което се представи преди няколко дни на завършващи дизайнери в Нов български университет. Много е хубаво. Ако беше и твой размер, щеш да си още по-красива. Между другото виждаме в момента кадри. Ще гледай каква талийка имаш, малко по-големичка. Това са кадри от самото ревю. Интерес на истината, ние закрепихме на микрофоните, много натежават, иначе вижте с колко прекрасен гръб е отзад. Да, много е хубаво. Разкошна е, наистина. Кажи ми, такъв тип ли са всички рокли? Не, ревюто, което виждате в момента, тази част, разбира се, е на Алекс, която е избрала този ориенталски дизайн, който между другото беше фантастичен. Разбира се, няма как да скрия, че това ми беше любимата част, не защото тя ми е позната, но и много се докосва до мен. Аз много харесвам тази екзотика, която виждаме в момента. Като цяло, искам да ви кажа, бях много впечатлена. Ето виждаме ревю с малки дечица, колекция на дечица. Имаше една част, която беше страхотна, Лейди Гага. Много се впечатли в интерес на истината, защото това все пак е първото им. Верно, те са учили няколко години младите дизайнери за всичко това, което виждаме в момента. Това е първата им публична изява, така ли? Да, първата им публична изява и пак ти казвам, много беше впечатляващо, много интересно. Между другото, на ревюто гала се засякохме с Владинка. Владина на гала Комата. Тя беше поканена от дъщеричката на волейболиста Мартин Стойков, от нейната майка, която също беше завършващ студент, така да го кажем. Ето тук мога да покажа и техни снимки. Ето виждаме сладка Владина. Владина е на всички събития, на които си струва да бъде човек, което означава, че това е такова събитие. Наистина така. Погледни, този гъщеризон е фантастичен. Искам да ти кажа, че аз от тази колекция няколко дрехи си харесах и няколко рокли. За Коледа си имаш вече. Разбирам. Мога да си направя поръчката. Много се зарадвах, защото аз съм за първи път на ревю на млади дизайнери и най-много ме впечатли това, че наистина, признавам си, не очаквах колко могат да бъдат талантливи още в началото на своята кариера и на всичките им пожелавам да растат на голямата сцена. Сега, момичета, прекъсвам ви, защото всъщност ще останем на модна вълна.